Здравейте, скорпиони! Това е вашият хороскоп за август 25 година. Най-важното за вас през този месец ще бъде нарастващото ви влияние и авторитет, повишаване на вашата значимост, на статуса ви, на репутацията ви, общуване с много хора, които са интересни за вас и влиятелни обаче и могат да са много полезни. Получавате нови възможности за смяна на социалната ви роля. Успехът ви очаква в процеса също така и на търговията, и на интелектуалните ви проекти, които сте започнали. Сътрудничество с чужденци може да имате, защото се засяга и 5 и 9 ви дом. Личните отношения, сделките, материалните въпроси, всичко това ще бъде за вас тема на развитие в този месец. На 1 август Венера е в напрегнат аспект към Сатурн и Нептун и засяга вашия 6 и 9 дом. Този 9 дом, за който казах малко по-горе. Той е свързан винаги с пътуване и с чужбина. Може да имате напрежение в работните ви дела и партньорските отношения, а също и тези от личния ви живот. Може да имате напрежение в работата по 6-я дом, да е засегната тя. 6 август Марс запълва вашият 12-ти дом. До 23 септември ще бъде той там. И тук ще използвате енергията на Марс, която винаги е много голяма, за активни действия, за договаряне. Тук може да предприемете също така оздравителни процедури или имиграция, както казах вече, по 12-я дом също може да се случи това в чужбина. Това е много показателно. Аз не случайно ви говоря за домовете, защото има хора, на които не е даденост, например в определени моменти от раждането или по-късно като развитие. И каквото и да правят, аз имам такива близки, каквото и да правят, по какъвто и да е начин да се опитват да заминат чужбина, просто не им е дадено. Не им е дадено, докато при вас, ето тук имате тази възможност. На 8 август Марс е в аспект на успеха към Уран и отново ще засегне вашия 8 и 12 дом. 12-я дом отново. Това са решения по въпроси свързани с здравето, решения по въпроси свързани с имиграция, също така, защото това е внезапност. Този успех на аспект на успеха към Уран може да доведе до съчетаване на енергията от Марс към тая внезапност, която има Уран, и да ви създаде възможност за работа в чужбина, а също така и за успешно начинание за управляване парите на другите по 8-я дом. На 9 август пълнолуние в 4-я ви дом. Пълнолунието в 4-я дом носи много ясност по отношение на резултати от минали действия. Това е по отношение на местожителството, на семейството, на рода, решение на важен семейен въпрос. Тук може да има аренда, може да има продажба на недвижим имот и също ангажимент за ремонтни строителни дейности. 9 август Марс тръгва в напрежение към Сатурн и Нептун. И това е рядка комбинация. Случвало се през май 1989 година. Ще засегне вашия 6 и 12 дом. Тук може да имате изменение на работата си, заетостта и като цяло трудно може да се договаряте. На 10 август Марс е в аспект на успеха към Плутон и това е едно много позитивно силово поле, което се създава от енергия, засягаща 4-я и 12-я ви дом.
Също много рядко се случва. Марс те и Плутон са двата войни, които винаги са агресивни са. И силна енергията от Марс, която идва, насочена към Плутон, това може наистина да доведе до важни последици. Делата ви. Дава ви се възможност да измените някаква ситуация от миналото в ваша полза. Дома, семейството се засяга. Искате да проявите сила и воля по отношение на нещо, което да ви донесе успех. И тук Марс може да бъде много решителен. На 11 август Меркурий, който беше ретрограден, тръгва напред в Лъв и ще засегне вашия 10-ти дом. Нови задачи, важни документи с началника, нова работа, разширяване на пълномощията ви, среща с власт имащи хора. И това ще тръгне особено активно след 18 август. И ето сега на 12-13 август най-прекрасното събитие на звездното небе ще се състои между Венера и Юпитер съединение. Това е едно благоприятно за вас съединение. То ще засегне 9-я ви дом, на юридическите въпроси, на дипломите, на получаването на права, на пътуване в чужбина, на встъпване в брак с чужденец, на печалба, на успех в интимната сфера. Това е едно много красиво събитие, много ярко събитие, което аз изцяло приветствам, но пък отгоре на всичко на 13 август белият ангел-хранител Селена сменя знака си и идва в Лъв във вашия 10-ти дом. Това е чудесно време за 7 месеца напред. Вие ще имате поддръжката и покровителството точно по този 10-ти дом. Ще имате благословение за развитие, за смяна на работа с по-високо кариерна, за състава на семейството, а също така и за висок статус в обществото. Решавате успешно всички важни въпроси за вас. Това е Селена. На 23 август новолуние в Дева в 11-я ви дом. Това е думът на плановете за бъдещето, надеждата за бъдещето, изменение в кръга на близките ви, нови хора ще се появят в живота ви, презентация на търговската ви дейност, обучение в нова професия и ви канят някъде на много красиво и ярко събитие. Също така възможни са и обучение в различни направления, такива каквито диктуват вашите интереси. На 25 август Венера в Лъв засяга вашия 10-ти дом, дома на статуса. Това е професионален успех, гордост от достиженията ви и подобрявате работата си. Това е много хубаво за вас време. На 26 август Меркурий обаче е в квадрат с черната луна и засяга вашия първи 10-ти дом. Изразявайте се недвусмислено тук и ясно и без грешки. Защото черната луна по принцип изменя реалността и създава измамни предположения. На 6 август Венера е в аспект на успеха към Сатурн, благоприятни условия и Нептун, благоприятни условия за сделки, ще имате подкрепата на влиятелна жена. И като цяло, края на месец август е едно плодотворно време, но също така и време, в което се усещат и влиянията вече на предстоящите затъмнения през септември. Не се поддавайте на негативност и поженете успеха, за който имате всички предпоставки. През август, скъпи скорпиони,